Едуард Успенски. Къде е роден Чебурашка? Приятели, четейки този надпис, сигурно веднага се досетихте, че аз съм детският писател Едуард Успенски. Написал съм много книги. Сигурно към 30, една от друга по-хубави. Но някои книги имаха късмет, по тях бяха направени анимационни филми. Филма за Чебурашка съществува вече 30 години. Започнаха да го гледат вашите баби, гледаха го родителите ви, а сега ще го гледате и вие. Надявам се вие също да се сприятелите с Чебурашка, с крокодила Гена и с тази безумна, симпатична и много енергична старица Шапокляк. Не се бойте от нея. В края на филма ще се сприятелим. Тя не е чак толкова лоша. Тя е една весела, енергична пенсионерка. Такива ги имаме милиони в цялата страна. Вижте! Простете ми, Шапокляк. Откъде се е появил Чебурашка? Чебурашка се появи от книгата. И ако решите да узнаете повече неща за него, купете си книгата «Крокодила Гена и неговите приятели» и ще разберете много. Бих казал дори интимни подробности от живота на Чебурашка. Чебурашка се роди така. Видях едно момиче, на което купиха кожено палто. Купиха и палто за години напред. Тя сигурно и досега го носи и това палто. Тя крачеше, настъпваше палтото и падаше. Баща й каза: ама че Чебуракна падна. Чебурашка такава. Пак се чебукракна. Какъв си, Чебурашка? Много се заинтересувах от тази дума и в главата ми се роди образът на малко, пухкаво, безпомощно същество Чебурашка. С него са направени всички тези филми. Това съм аз, Чебурашка. Когато ние с Роман Качанов направихме първия филм, децата от цялата страна започнаха да ни пишат за продължението. Какво се случи после? Защото те много обикнаха този герой. Тогава направихме още един филм, който се казва Чебурашка. Главният герой е Чебурашка. От една страна той е герой, той е главен, а от друга страна той е малък, безпомощен, нещастен, такова сираче. Все пак главният герой може да бъде и такова малко зверче или човече. Безобидный маленький зверек или человечек. Но как можеше да не направим още една серия? Старицата Шапокляк е страшно чудовище за домоуправителите и милицията, а всъщност е много весела, възрастна жена, много енергична. Разбира се, тя също трябваше да има главна роля във филма. Който помага на хората, си губи времето на празно. С добро не ще се ти прославиш. Откъде се появи старицата Шапокляк? Работата е там, че по времето, когато писах това, в държавата имаше такава политика, че не можеше да ругаеш никой. Нито лошия домоуправител, нито лошия чиновник. Аз трябваше да намеря някакъв нормален враг за моите герои. Когато няма враг, не е интересно да гледаш филма. И аз си измислих тази старица Шапокляк. Често ме питат, кой е любимият ми герой? Казвам, че любимият ми герой е старицата Шапокляк. Защото наближавам възрастта и имам нещо от характера й. Така че, внимавайте, когато минавате под балкона ми, младежи. Да не ви полеят отгоре. Когато композитор Пахмутова беше в Кения или в Танзания или някъде, където има крокодили, тя каза на прием в едно посолство, че в нашата страна има герой, крокодил Гена, когато всички деца обичат.
Горките африканци не можеха да повярват, че такъв страшен звяр като крокодил може да бъде добър. Но в руската литература има такава традиция най-злите герои да се правят добри, както го е направил Корней Чуковски с крокодила си. Така се получи крокодила. Забележете, крокодила е много самотен. Той няма приятели, всички се страхуват от него и никой не знае, че той има много добра душа. Разбирате ли? Кой е прототипа на крокодил Гена? Много е просто. Това е композитора Ян Френкел. Той е дълъг, висок, спокоен, доброжелателен, точно като крокодила, само дето имат различен цвят. Затова зад всеки герой стои персонаж от живота. Деца, като ви погледна внимателно и може би някой от вас ще стане прототип на бъдещ мой герой. Доброто дете ще бъде Чебурашка, а лошото ще бъде съпруг на Плъха Лариска. Нали? Когато Чебурашка порасна, той като вас отиде с радост на училище и стана грамотно същество. Мисля, че сега, след като той завърши голямо количество учебни заведения, работи някъде като директор на детска градина. А крокодила Гена отдавна стана директор на зоопарк. Имаш късмет, Чебурашка! Утре, 1 септември. И какво от това? Утре започва учебната година. Ще отидеш на училище и ще се научиш да четеш и да пишеш. Разбра ли? Разбрах. Това е много добре. Разбира се, като говорим за тези филми, не може да не кажем нищо за актьорите. Забележителни актьори. Клара Румянова е фантастична. Всички актьори се притесняват, забравят текста, четат, запаметяват, а тя седи в студиото и плете. В нужния момент, с нужния глас, тя казва нужната фраза. Разбирате ли, другите актьори ги преписват, казват, че не се е получило, буквата Ш се получи като Ж или нещо друго. Представете си старицата Шапокляк с първа буква Ж. Думата става много неприятна. А тя така спокойно, точно в десятката, дори сега, когато този филм го превеждаха на други езици, всички мислеха, че другите актьори не могат да се сравнят с нея. Вижте, знаете за няколко приключения на Чебурашка. Но тогава мина много време и станаха много неща. Например, крокодила Гена отиде войник и служи там много успешно. Командира написа за него писмо, че тича бавно, но може да пълзи по-бързо и от най-бързия кон. Скоро така хвърли една граната, че вече 2 дни целият взвод не може да я намери. След това той работи в милицията. Живота се променя и намира място за всички. След това имаше случай, когато Чебурашка се изгуби. Търсиха го из цялата страна. Много различни истории. Крокодила Гена стана лейтенант в милицията. Престъпниците много се страхуват от него, защото той е умен, силен, ловък и при него непрекъснато се намира Чебурашка, който мисли бавно, но много добре. А сега едно малко встъпление за възрастни. Ще се изненадате, но по времето, когато написахме сценария с Роман Качанов за филма Чебурашка, за Госкино, ни казаха, че сме написали антисъветски и антипартиен филм. И трябва да се разбере дали сме го направили нарочно или по погрешка. Тогава Роман Качанов заяви, че това е направено специално. И в нашето студио има антипартиен заговор начело с народния артист Фьодор Хитрук и други народни артисти. Те се успокоиха и започнаха да питат, къде е антисъветското? Ето, това е за вас. Искахме да ви помогнем. Ура! Ще вземем първо място!
Оказва се, Гена и Чебурашка събраха много отпадъци, а пионерите събраха малко. И с това ние искахме да покажем, че не ни трябва пионерска организация. Това наистина се случи. Това не е измишльотина. Сега това звучи глупаво. Хайде сега да гледаме този антипартиен филм. А после може да купите книгата и да прочетете за тези герои по-подробно. Разбрахме ли се?